Така, днес е понеделник и отново сме на бокс. Ето е залата. Днес и Теодор е с Калин. Двамата са вътре. Аз съм навънка на въздух. Че вътре не може да се стои. Да ви обясня. Тук се плаща на тренировка. Една тренировка е около час и половина и е 10 лева. Тренера е много добър. Разбрано момче. Има дисциплина. Казва се Галин Пълнов. Ако някой иска да се запише детето, това е мястото. Ние идваме през седмицата от 5 часа тръгваме, ама 5:30 сме тук, а събота и неделя от 1 часа. Да. Предколедно е навсякъде, въпреки че има 25 дена. Вижте, вече има украси, не знам дали от тук ще видите. Има украси, има всичко. И сега, знаете ли, замислих се за нещо. За едни Коледа е празник, за други на Коледа някой умира, за други пък на Коледа някой се ражда. Както моето момче има рожден ден на Коледа, точно 25 декември. За трети Коледа е съвсем обикновен ден. В смисъл, не се вълнувам чак толкова, че идва Коледа. Важното е да сме живи и здрави, това е. Другото е без значение. Поне това е моето мнение. Ако сте съгласни, ставете лайк и се абонирайте.